Така, продължаваме с втората част. Вече виждате тук изработеното през паузата колие, което е аналогично на тези обици, които направихме в предния клип. Тук всъщност вече съм използвала най-големия размер долу 4 и едно средно. Всичко друго от средния размер кристали. И тук най-горе съм сложила две от най-малките, от 8 мм кристалчета. По абсолютно същия начин е плетено. Важното е да се запомни, че когато се използват вече трите корди и се прекръстосат, големи кристални, всички кристални маниста се пъхат в единична корда. Първо горе, после долу, така и от двете страни, а тохоманистата се пъхат отново първо горе и после долу, но първо горе в първите, в горно и средно, и след прекръстосването в средно и долу. И така се върви до края. Вече може да експериментирате с цветове, форми, кристали, но самата тео мисля, че е важна. Не мисля, че ще се получи с друго, точно заради нейната жилова форма. Сега ще сложим по една закопчалка. Евентуално това си спомняте как се прави от предходни клипчета, но все пак да покажа. Антивирусната, добре. Ето, отваряте си с пръстена една халкичка и на нея слагате единия край от закопчалката. В случая аз избрах една по-странна закопчалка, защото е доста нежна. Сега ще ви я покажа в затворен вариант. Момент. Затваряме с пръстена добре. Така, втората халкичка някъде изчезна. На клип е така. Бързам всичко, което я да. Ето. Слагаме я и затваряме. Ето закопчалката, тя е с препъхване. По-лесно е за поставяне на врата самото колие. Ето го. И стои много шик. Ето го модела. Обиците към него. По същия начин може да си направите гривна. Не, препоръчвам да е с малки с средни кристали или само с малки, защото става много тежка и неудобно за носене, от опит ви казвам. И така, мисля, че това е за сега. Ако има някакви въпроси, питайте. Каквото мога, помагам, и като има време, следващи клипчета ще се видим пак. Всичко добро ви желая, хубав ден!